това нещо, което направихме, показа по някакъв начин на българите, че вината не е в хората, както се опитваше и Бойко Борисов да ги убеждава, че материала не е добър, а се видя, че вината е в управляващите. И може би това е нещо, което аз не съм мислил, признавам си, не съм го предвидил, че в един момент управляващите ще се почувстват застрашени от успеха, който тук сме постигнали, въпреки че ние нито сме имали някакви политически амбиции, нито сме искали по някакъв начин да ги изместим, но това нещо поражда въпроси в главите на избирателите. Щом един обикновен човек от провинцията с диалект може да направи това, защо нашите управляващи в София, които са толкова интелигентни, имат толкова много средства, досег до тях, защото те работят с европейски средства, могат да теглят заеми, виждаме 20 милиарда, ги теглят и така, без по някакъв начин и изчезват като вода през пясък. Точно така, и нищо не остава след тях.